Здравейте, драги зрители! Тази вечер ще ви прочета приказката "Малкият помощник". Някога някъде имало младо семейство с дете на 5-6 годинки и баба и дядо. Майката работела на полето, бабата гледала внучето, а бащата и дядото работели в града. Един ден на бабата и домиляло за снахата и казала, че и тя и внучето искат да ходят на полето да помагат в окопаването. Взе ли за внучето тесличката на дядо и отишли на нивата. Наредили се в три реда майка, баба, внуче. В началото бабата показала начина на работа на внучето и започнали. Майката копаела напред, бабата след нея и се обръщала да помага на внучето. При това положение майката се обръщала да помага на бабата. Майката и бабата така работили в синхрон, че момчето не разбрало и се чувствало равностойно с тях. В края на редовете внучето се радвало, че наведнъж са окопали 3 реда. Така продължил деня до окопаването на всички редове. Прибрали се много уморени. Измили се, направили вечеря майката и бабата и седнали да вечерят. През това време детето заспало. Оставили го да спи. На сутринта бабата отишла да събуди внучето за работа, а то в просъница помолило да го оставят да се наспи. Останал дядото да пази внучето, а снахата и бабата отишли на нивата. Двете работили цял ден на полето, прибрали се и като седнали да вечерят, внучето казало: "Не мога, бабо, да работя на полето. Тази работа явно не е за деца. Нека от днес ме пази дядо. Купете ми букварче и той ще ме научи да чета." Така и направили. Минали години, детето пораснало и отишло да учи в най-голямото училище. През ваканциите с малко тракторче внучето отивало на полето да помага. Окопавало с трактора, а баба и мама вече не окопавали редовете, само разкривали, ако има покрит корен с пръст. Внучето не забравило за тежкия труд на полето, не се срамувало от работата. Затова пък още след дипломирането му купили кола. Доколко и до кога продължила работата на полето, за това семейство не е наша работа, защото приказката свърши.